Видяхте ли, че моите зеленчуци са по-полезни? Не, това беше Видяхте ли, че моите плодове са по-вкусни и по-полезни? Не. Моите зеленчуци са по-полезни и са необходими за всеки човек. Не се карайте. И плодовете, и зеленчуците са полезни и нужни на всеки човек. Я чуйте. Обичам на закуска ябълки да хрускам или сливи пълна купа, весело да хрупам. Зеят ябълки, малини в селските градини, а от плодови закуски червенеят блузки. Зреят ябълки, малини в селските градини, а от плодови закуски червенеят блузки. Зелки, кадравелки, а от тях големи здрави мускули кораби. И на кора сочни зелки, кадравелки, а от тях големи здрави мускули кораби. Yes.